И здравейте хора, аз съм Боби Панайотов и днес ще ви покажа моята колекция от ножове. Няма да започвам с тези малките, защото малко така. Тук имам един странен нож, той се затваря по доста странен начин. Имам една кама, имам два карамбита, този е така, с по-късо, тук, ето го, този е с по-дълго острие. Тук имам два ножа, почти еднакви, но не са точно. Хубави ножове. Имам една пеперуда, само да отворя една секунда. Така, ето. Пеперуда. И да... Ето така се отваря и затваря. Принципно. Така. И съм си намирал кълчета, в смисъл аз свърлях кутийките, обаче сега почнах да ги търся. Тук имам един, това също ми беше първия нож. Той не е голяма работа, но доста готин, защото е на черепи. Тук имам един нож от тате, само да ви покажа как се затваря, стойте. Ето. Тук едно се натиска настрани, затваря се и ето така се затваря и се отваря. Да, тук имам някакъв голям. Този ми го подариха, тези две ками си ги закупих от Paradise Mall. Един бокс, звездичка, тази осмичка. И тук имам от тези дебелите ножчета с всичко. 4 са, както виждате. И да, хора, това беше моята колекция от ножове. Мога да ви направя с пистолети, защото аз имам 4 пистолета, обаче не мога да ги намеря. И това беше от мен. До виждане и до другия